Благодаря. Ние оставаме на музикална вълна. Как върви подготовката на бенда на Гласът на България за грандиозния финал утре вечер? Провери Павел Минчев. Гледай сега колко остава. Ай, давай! Бляскава сцена и прожектори. Шестима финалисти и четирима треньори в ожесточена битка за триумф. И бенд, готов да изсвири и най-сложните музикални композиции. Така ще изглежда финала на Гласът на България. А според мен подготовката върви добре. Репетициите са почти целодневни и са всеки ден, цяла седмица. И подготвяме доста изненади и много хубави неща, които се надявам да се харесат на всички. Трябва за кратко време да свършим доста работа и да свършим качествено. Слава Богу, че не го правим за първи път. Тричасовия музикален маратон ще бъде под съпровода на страхотния бенд в разширен състав. Първо го налага епичността на финала, който искаме да достигнем. Второ го налага репертуара, който трябва да бъде по-разнообразен, повече стилове и повечето музиканти ни дават тази възможност. Много съм благодарен на всички хора, които са участвали и са основа на тази банда. Аз се шегувам много често, обаче това не е шега. Това е банда, в която всеки е музикален директор. Това е един организъм, който се напасва. И какъвто и музикален материал да срещнем, с каквато и трудност да е, успяваме заедно да направим нещо, което да звучи хубаво. Наживо в ефира на BTV ще прозвучат хитове на български и световни изпълнители. Предимствата на живата музика са безбройни. Основната, която ще кажа, е експресията и динамика. Това е един организъм, който позволява да се движи заедно с певеца, да изгражда или напротив да прибира и реагира на всяко нещо, което се случва в момента и създава изкуство сега, в момента. Ако липсва певец и музикант, които да разкажат заедно тази история, да изградат, много е важно изпълнението и вярата на изпълнителя в текста и историята, която той разказва. Ако изпълнителя има образ, на който пее, дали пее на близък човек, на някой, когото обича, някой, когото е загубил или няма значение, но има предаване, тази енергия се улавя. Най-празничния месец участниците в Гласа на България поднесоха изненада на своите фенове – специално коледно изпълнение. До кулминацията на музикалната надпревара остават броени часове, а съвета на музикалните специалисти към финалистите е да запазят спокойствие. А тяхното най-силно и въздействащо оръжие си остава гласът. И е много важно моментната емоция изпълнителя да запази и да покаже силна емоция на момента. Ако успее да го направи както трябва да се събере, може да поднесе изненада.